Отново показваме снимките от Пловдив ли, колеги, които ни предизвикаха вниманието и даже направихме и проверка с нашия кореспондент на място. Ето това ни изпращаха зрители с твърдението, че е разредена периодичността по-рядко от автобуса. Наполовина пишеше в сигнала. 50% по-малко автобуси по нареждане на кмета пишеше в сигнала. И резултата беше показан на снимката според пак отново зрителския сигнал. Ние решихме да проверим дали това е така. Защото е много важно да спазваме дистанцията, както знаем, а в случая е точно обратното. И сега Благой Бакриев ще ни каже неговата проверка какво сочи. Добро утро! Добро утро! Добро утро от Пловдив! Кошмарът в автобусите на градския транспорт в града се повтаря и тази сутрин. Ние се намираме на спирката на централната гара. Екипът ни стана свидетел на това как десетки рейсове по различни линии преминаха от тук препълнени, а хората в тях буквално са натъпкани като сардели. Как се пътува в такава ситуация, в която заразата дебна от всякъде? Това питаме сега Христина Чардакова. Вие сте и автор на тази снимка, която ни изпратихте вчера. Добро утро! Добро утро! Значи пътуването е страшно. При всяко кихане, изкашляне, подсмърчане, се опитвам, виждаш, да се дръпнеш от другите хора. Макар че няма как. Няма къде просто. Спазва ли се някаква дистанция в рейс? Няма начин да се спазва в рейс за 30 човека да се качат 50-60. Няма начин. Как да стане тази работа? От кога е тази ситуация така? От обявяване на извънредното положение. Рейсовете се движат с празнично разписание, а ние работниците трябва да пътуваме до работа. Опитахте ли шофьора или кондуктора в автобуса, защо пътуват препълнени? Да, попитахме всички хора вчера, във вчерашната снимка, която участвахме. Нали? Попитахме защо, казаха, че няма оплакване от гражданите. Няма оплакване, за да пуснат по-голям рейс или за да сгъстат разписанието, поне за пиковите часове, които пътуваме за работа. Казахте, че по интересен начин сте направили тази снимка. Да, рейса се движеше и след като казаха, че трябва да се обърнем към по-висотоящите от шофьора, реших да направя снимката и хората ме поддържаха на пръсти, за да мога да снимам. То просто нямаше как да снимам по друг начин. Самите пътници ме придържаха. Такава е ситуацията само в час пик сутрин или следобедните часове, когато се прибирате от работа? Следобед е по-спокойно. Предполагам, че някои работят с намалено работно време в извънредното положение и няма такава навалица от хора. Но тук се намираме на централна гара. След това има автогара Родопи, автогара Юг и линията, с които пътувам, убират всичките работници в тази дестинация. Колко местни са рейсовете? Нямам си на идея, но вчерашния беше прекалено малко, ако така наречени штъркили, мисля, че им казват, които са крайно неудобни. Не само за извънредно положение, те по принцип са неудобни. Тук прави впечатление, че на спирките не се спазва и отстоянието и дистанцията между хората. Всички са наредени един до друг, макар че сте с задължителни маски. Как се пътува в автобуса? Вие също сте един от потърпевшите. Следобед трудно се пътува. Няма ги рейсовите. Някакво празнично разписание. И те, вместо да са по-рядко, хората се напълват в автобуса, един до друг. Тук там има още не спазват хигиената с маските. И става, сутрин ги няма никакви. Вие вече чакате може би от 20 минути тук? От 20 минути. Закъснявате ли за работа? Еми сутрин закъснявам. Ще закъснявам. Как се купуват билетите ни? Разкажете, това също е интересно. Оказва се, че много в автобусите няма вече кондуктори. Да, предполагам, че ги пазят хората. Нищо против, само че цялата навалица минава през кондуктора. Отваря се само първа врата и всички ние минаваме през кондуктора, за да му платим парите, а той е без ръкавици. Поне не съм видял шофьор с ръкавици. Тоест имате пряк контакт с него? Да, да. Потърсихте ли властите, общината, сигнализирахте ли? Какво ви отговориха оттам? За сега нямам отговор. Вчера пуснах сигнал почти на всички инстанции, които се сетих, но нямам отговор все още. Тоест такава е ситуацията, казвате, от както е обявено бедственото положение? Да, точно такава е ситуацията. На всичкото отгоре спряха и маршрутните линии, които се движиха по този маршрут. И с това сгъстиха още повече хората в рейсовете. Тоест няма и маршрутки?
Да, няма, спряха ги. От четвъртък насам просто няма маршрутки. Тук сме от 7 часа. Сега виждаме и автобус, който можем да ви покажем как изглежда и колко хора слизат. От 7 часа сме тук с вас. Вашия рейс още го няма? Не, няма и да дойде в близките 15 минути. Първата кола е отложена, поради не знам каква причина. И рейса идва в 7:30. Пътя ми до работното място е 40 минути. Това значи, че аз ще закъснея и ще получа санкция от работодателя за закъснението си. Сега виждаме една жена. Слизате от рейса. Добро утро. Толкова ли са припълнени автобусите сутрин? Защо да са припълнени? Напротив, празни са. Ми този, от който слязохте, видях, че са припълнени. Даже няма дистанция между хората вътре. Умерена е дистанцията. Не са припълнени, напротив, празни са. Добре, вие пътувате в празен рейс, тази жена пътува пък в пълен, а ние попитахме община Пловдив. Дали ще извърши проверка и ги поканихме на място, за да обяснят каква е ситуацията. Оттам ни отговориха, че от вчера ще започнат проверка, която ще продължи и днес. Резултатът да очакваме утре. Иначе са въвели гъвкава система на движение от началото на извънредното положение, така че в пиковете часове сутрин да се движат повече автобуси. През останалото време графикът е разреден в неделно разписание, в следобедните часове, когато хората се прибират от работа, също твърдят, че се движат повече автобуси по различните линии. Кой е крив и кой е прав, ние ще продължим да следим ситуацията. Благо, ние ще видим малко по-късно какво е положението и в София. Опитвам се да огледам и хората за тебе. Повечето виждам, че носят маски. Видях и изключения. Имаш ли още впечатления от тази жена е без маска? Виждам, че повечето обаче са с маски. Дали тази забрана да се движим без маски ще бъде последвана още днес от писане на актове? Да, слушам те. Само искам да ви покажа каква е картината. Току-що пристигна и влак с много хора. Вижте колко души тук вече има. Може би около 40-50 човека. Целият този поток минава от тук. Сега ще се наредят и на спирката, вероятно. Да, има и хора, които действително, и аз виждам, че са без маски тази сутрин, въпреки че те вече от вчера са задължителни. С тях трябва да се движим навън, на обществени места, както и в затворени помещения. Тази жена е без маска. Защо тръгнахте така? Защо в момента не съм си купила. А трябва да го направите задължително, както за вашата сигурност, така и за... 2,50 ме една маска. Извинявайте, но аз съм и онкоболна. Така че съм тръгнала да работя, за да изкарам и още някой лев. Купете си, 2,50 не е много, особено в положението, в което сте. Чакам аванс да им дадат и тогава. Добре. Благодаря ви. Такава е ситуацията на спирката от централната гара в Пловдив. Да, с няколко думи беше описана ситуацията и притесненията и на хората, които трябва да спазват мерките, защото има и такива притеснения. А да отбележим нещо друго. Все пак заповедта беше въведена вчера. Някои не са успели още да си купят. Какво става в София? Ние ще проверим след малко в пряко включване на Вероника Димитрова. Дали всички са с маски, дали не. Има нужда и от допълнителни разяснения. Предполагам, в 8 часа ще има такива. Ние се зададохме въпроса и за работните места. Те обществено място ли са? Местата с ограничен достъп. Примерно, каквото е това студио.